24 октомври. Следобедът се отаява бавно в ъглите на стаята, а есенната светлина, онази пречистена златиста нишка на октомври, преминава през стъклото и рисува неясни иероглифи върху разтворената ми тетрадка. Тук е тишина, но не от онази празната, а тишина, която тежи и диша, изпълнена с присъствието на всички неща, които не изричам. Днес в ума ми натрапчиво се завръща един парадокс, който някога ми звучеше като далечна притча, но днес го чувствам съвсем реално. Бедният е по-богат от богатия, но често не го знае. Започвам да пиша, докато чаят ми изтива, усещайки как думите се опитват да намерят път през лабиринта на собствената ми женска природа. Онази, която винаги е била склонна да събира, да пази, да подрежда, да се обгражда с уют, като с защитна обвивка. И все пак, колкото повече остарявам в опита си, толкова по-ясно виждам, че истинският уют не е в натрупването на вещи, а в капацитета на душата да понесе собствената си голота. Психоаналитично погледнато, нашето желание да притежаваме, нашето безкрайно искам е само параван, сложна защитна система срещу изначалния ужас от липсата. Ние се боим от празното пространство вътре в нас, което ни дефинира като желаещи същества, и затова бързаме да го запълним с обекти, с статуси, с образи на богатство. Богатият човек в неговата светска дефиниция е заложник на своите инвестиции, не само финансови, но и емоционални. Той е инвестирал себе си в своята фасада. Неговото его е толкова тежко, че той вече не може да лети. Той е идентифициран с това, което държи, и по този начин е спрял да бъде това, което е. В него няма място за Бога. Няма място за непознатото, защото всичко е негово, всичко е под контрол. Но контролът е най-тъжната форма на самота. Докато бедният, онова същество, което животът е оголил до основи, притежава най-страшното и най-прекрасното богатство – свободата на празните ръце. Бедният е богат, защото неговите граници са пропускливи. Той няма какво да защитава. Няма крепостни стени, които да го отделят от света. Когато си беден, ти си в състояние на постоянна рецептивност, на едно почти болезнено, но свещено отваряне към битието. Ти си като морска мида, която е останала без черупка. Всеки полъх, всяка капка роса, всяко чуждо страдание те докосва директно. Това е богатството на живото присъствие, на способността да бъдеш проводник на светлината, без тя да се пречупва през призмата на егоистичните интереси. Но защо той често не го знае? Тук се крие меланхолията на нашето съществуване. Човекът, лишен от материални блага, често прекарва времето си в копнеж по тях, превръщайки липсата си в клетка. Той гледа към богатия и вижда сигурност, там където всъщност има само тежест. Бедният не подозира, че неговата празнота е всъщност свещеното пространство, в което Бог обича да се отразява. Незнанието му е неговият психологически затвор. Той се чувства недостоен, защото светът го е научил да мери стойността си чрез имането. Трагедията не е в бедността, а в убеждението, че бедността е проклятие, а не възможност за радикална трансформация. Гледам през прозореца как вятърът люлее оголените клони на дървото. То не страда, задето е загубило листата си. Знае, че това е единствения начин да преживее зимата, като стане по-лек, като се освободи от всичко излишно, за да запази сърцевината си жива. Така и жената в мен се учи на изкуството на отпускането. Често сме склонни да се вкопчваме в хора, в спомени, в предмети, мислейки, че те ни правят по-плътни, по-истински. Но истинската психоанализа на духа ни води към едно друго разбиране. Ние сме най-силни тогава, когато спрем да се опитваме да притежаваме смисъла и му позволим той сам да ни намери.
В моменти на тиха молитва или просто в следобеди като този, разбирам, че моето най-голямо богатство са били моите загуби. Онези моменти, в които съм се чувствала бедна на обич, бедна на сигурност, бедна на отговори. Защото точно в тези пукнатини на моето същество е влизала благодатта. Когато си изпълнен със себе си, когато си богат с идеите си за това какъв трябва да бъде животът ти, ти си херметически затворен. Но когато си беден, когато си признаеш, че не знаеш и не можеш, тогава цялата вселена се влива в теб. Ти ставаш богат с ритъма на дишането, с вкуса на водата, с тишината, която предхожда всяко вдъхновение. Има една духовна аристокрация в бедността, която няма нищо общо с мизерията. Това е бедността на нищите духом, онези, които са се отказали от илюзията, че са в центъра на света. Богатият често е като дете, което е събрало твърде много играчки и сега плаче, защото не може да ги прегърне всички едновременно. Бедният има само една играчка – сегашния миг. И той го държи с такова благоговение, с каквато майка държи новороденото си дете. Той знае цената на мига, защото не се е разсеял от шума на притежанията. Понякога се питам, дали моето писане не е просто опит да инвентаризирам това невидимо богатство. Дали думите не са моите монети, които подхвърлям в скута на вечността. Но дори и в писането трябва да има бедност. Ако се опитвам да бъда твърде умна, твърде изискана, твърде богата на метафори, смисълът се губи. Истинското слово идва от тишината. То е бедно от към суета, но богато от към истина. То е като гласа на водата. Прост, монотонен и същевременно безкраен. В психоаналитичен план да приемеш бедността си означава да се примириш със своята символична кастрация, с факта, че не си за някого всичко и че светът не ти дължи нищо. Това е болезнен процес, едно бавно разграждане на илюзиите на всемогъществото, което носим от детството. Но след като преминем през тази скръб, се ражда едно ново качество на съществуването – лекотата. Вече не е нужно да се доказваш. Вече не е нужно да купуваш любов или внимание. Ти си богат просто защото си част от този велик, неразгадаем поток на живота. Светлината в стаята започва да става по-плътна, по-кихлибарена, сякаш самият въздух се превръща в злато, което не можеш да вземеш, но в което можеш да се окъпеш. Ето го богатството. То е тук, навсякъде около мен, безплатно и безкрайно. Бедният е по-богат, защото той не се опитва да затвори това злато в сейф. Той го оставя да тече през него. Той е свидетел на красотата, а не нейният собственик. И може би най-голямата задача на моя живот е именно това – да осъзная това богатство, да престана да се чувствам лишена, когато нямам това, което света нарича успех, и да видя изобилието в самата тъкан на битието си. Често си спомням за жените от моето минало, за бабите ми, които нямаха почти нищо материално, но притежаваха една вътрешна стабилност, една духовна архитектура, която днес рядко срещам. Техните домове миришеха на чист въздух и изпечен хляб. Двете най-прости и най-дълбоки неща. Те бяха богати с времето си, с готовността си да те изслушат, с молитвите, които шепнеха вечер. Те не знаеха, че са богати, или може би го знаеха по един несъзнателен, ограничен начин, чрез мира, който излъчваха. Днес ние сме богати на информация, но бедни на мъдрост, богати на контакти, но бедни на близост. Богатият често е фрагментиран, неговото внимание е разпръснато между хиляди неща. Бедният е събран.
Неговата бедност го принуждава да се фокусира върху най-важното, върху оцеляването на душата. В това има нещо героично, нещо, което напомня за античните трагедии, където героят губи всичко, за да открие себе си. Но ние не трябва да губим всичко физическо, за да постигнем това състояние. Достатъчно е да развием вътрешната нагласа на непритежанието. Да гледаме на нещата в живота си като на заети предмети, които един ден ще върнем с благодарност. Така и на собственото си тяло. Затварям очи и се опитвам да почувствам тази бедност като пространство за дишане. Всеки път, когато вдишвам, аз получавам света. Всеки път, когато издишвам, аз го връщам. Това е божественият обмен. В него няма трупане, няма лихви, няма дългове. Има само вечното движение на даването и получаването. Ако успея да превърна целия си живот в такова дишане, аз ще бъда най-богатата жена на земята. Може би незнанието на бедния е и неговата защита срещу гордостта, защото ако той разбере колко е богат в очите на Бога, той рискува да стане духовно високомерен, което е най-лошата форма на богатство, онази, която те затваря собствената ти святост. Затова тази тайна трябва да остане скрита в гънките на ежедневието, да се усеща само като необяснима радост, без причина, като внезапен прилив на нежност към света, като способността да се разплачеш пред красотата на едно залязващо слънце. Следобедът си отива, оставяйки след себе си дълги лилави сенки. Не се страхувам от настъпващия здрач. Вече не ми се струва, че нощта отнема нещата от мен. Напротив, тя само разкрива другата страна на богатството. Небето с звездите, които никой не може да купи, но всеки може да съзерцава. Бедният е по-богат, защото той заспива с лице към вечността, а богатият с лице към своите ключалки. Прозрачността, кристалността е богатството на бедния. Това е мисълта, с която искам да завърша днешния си запис. Да бъдеш толкова бедна, че през теб да се вижда Бог. Да нямаш нищо свое, нито заслуги, нито претенции, нито горчивина. Да бъдеш просто едно чисто огледало. В това е и психоаналитичното здраве. Да спреш да се оглеждаш в другите, за да търсиш потвърждение на егото си и да започнеш да се отразяваш в източника. Ставам, за да запаля лампата. Стаята е същата, предметите са същите, но в мен нещо се е променило. Сякаш тежестта, която носех, тежестта на очакванията, на плановете, на трябва да направя, трябва да имам, трябва да изкарам повече пари, се е изпарила в златния прах на този следобед. Сега съм просто аз. Една жена, една тетрадка, една изтинала чаша чай. И едно усещане за безкрайно изобилие, което няма име, няма цена и никога не свършва. Бедният е по-богат. И сега, в този миг аз го зная. Зная го със всяка клетка на тялото си, която вибрира в синхрон с тишината. И това знание не ме прави горда, а ме прави тиха. Толкова тиха, че мога да чуя как светлината си отива, за да направи място на звездите. Ще запомня този следобед. Не като дата в календара, а като състояние на духа. Като момента, в който разбрах, че най-скъпоценното притежание е отказът от притежание и че в празнотата на моите ръце всъщност се държи целия свят с цялата му болка, красота и неизбежна святост.